Здравейте и добре дошли в днешния анализ. Днес ще разгледаме едни съвсем пресни данни за уеб-сигурността, които честно казано малко стряскат, защото разкриват една критична промяна в съвременните дигитални заплахи. Вече не говорим за изкуствения интелект просто като за някакъв удобен технологичен асистент. Не, то се превръща в изцяло нов, изключително мощен инструмент в арсенала на киберпрестъпниците. И това буквално променя правилата на играта завинаги. И така, нека започнем с може би най-належащия въпрос за всеки, който използва интернет днес, когато става дума за традиционалната сигурност. Официално мъртви ли са стандартните пароли? Ситуацията се усложнява неимоверно много. Защо? Ами защото методите, при които просто помним поредица от символи, вече са подложени на постоянен натиск от автоматизирани системи. Системи, които никога не спят и, повярвайте ми, се учат с безпрецедентна скорост. И за да разберем мащаба на тази промяна, просто трябва да погледнем това сравнение, защото контрастът е направо стряскащ. От едната страна имаме хакерството от старата школа. Нали знаете, това изискваше дълбоки познания по програмиране, писане на сложен код и години опит. От другата страна обаче виждаме хакерството от новата ера. Тук вече говорим за процеси подпомагани от изкуствен интелект, при които човешката намеса е сведена до абсолютния минимум. Бариерата за вход на практика се срина. Вече въобще не е нужно някой да е технологичен гений, за да представлява сериозна заплаха онлайн. Преминаваме към първата основна тема – новата ера на киберпрестъпленията, или така наречената AI-матрица на заплахите. Нека разгледаме реалността на това бързо развиващо се дигитално бойно поле. За да сме сигурни, че стъпваме на здрава основа, информацията в този анализ разчита на техническата експертиза на Илиян Първанов. Говорим за човек с над 20 години опит в създаването на уеб-софтуер и архитектура. И когато професионалисти с такъв солиден стаж бият тревога за промените в сигурността, е наложително да слушаме внимателно. Защото използването на алгоритми за кибератаки вече не е сюжет от фантастичен филм, това е днешната реалност. Нека преминем към конкретни доказателства и погледнем първия голям експеримент, проведен от гигантите в индустрията за сигурност, фокусиран върху автоматизирания фишинг. Значи до съвсем скоро фишинг кампаниите изискваха сериозно планиране, писане на убедителни текстове и доста ръчно управление от измамниците. Но ключовият извод тук е, че превръщането на AI модел, като например OpenAI, в оръжие, вече не изисква човешки ръководител. Откритията на експертите от Symantec показват, че тези агенти могат да изпълняват сложни фишинг атаки почти напълно самостоятелно. Това показва колко плашещо лесно съвременните инструменти могат да бъдат манипулирани за злонамерени цели. Но нещата ескалират дори повече. Следващата тема разглежда таргетираните атаки срещу най-популярния уеб-браузър в света и създаването на AI-генериран зловреден софтуер. Това, което експертите от компанията K2 Networks установиха, е наистина притеснително. Ако съпоставим един опитен киберпрестъпник с абсолютен новак, изводът е стряскащ. Днес сложен зловреден код може да бъде изграден от човек с абсолютно нулев предишен опит, просто благодарение на напътствията на изкуствения интелект. Тук вече не си говорим за заблуждаващи имейли, а за директно извличане на данни, което се прицелва право в сърцевината на ежедневното ни интернет-сърфиране. Всъщност, самият експеримент доведе до създаването на напълно функционираща програма. И то инструмент, който без проблем може да извлече чувствителна информация директно от една съвсем обновена и актуална инсталация на Google Chrome. Замислете се какво означава това. Защитните стени, на които всички ние разчитаме всеки ден, могат да бъдат пробити от софтуер, написан на практика от машина. За да разберем как изследователите изобщо откриват тези уязвимости по безопасен начин, е необходимо да разгледаме техните тестови полигони, като виртуалната среда Velora. Тук навлиза концепцията за така наречения потапящ свят. Накратко, това е техника, при която се използват изолирани симулации за тестване на пробиви. Целта е дигиталните слаби места да се открият и картографират преди някой да се е възползвал от тях в реалния свят. Изграждайки такъв симулиран свят, експертите подхождат към създаването на зловреден софтуер не като към престъпление, а като към стриктно контролиран експеримент. И точно в тази персонализирана среда, Velora, изследователите успяват да направят нещо изключително интересно. Те успешно успяват да подмамят големите езикови модели и да заобиколят техните вградени ограничения. В резултат на това, изкуственият интелект сам им предоставя достъп до реални финансови данни и лични детайли. Да, това се случва в симулация, но е огромен червен флаг, че подобни атаки могат съвсем скоро да станат ежедневие.
Което ни води до, може би, най-важната фаза от този обзор – адаптирането на съвременните методи за защита на нашите ежедневни онлайн акаунти. Крайно време е да се оттърсим от фалшивото чувство за сигурност. Вижте разликата между устарелите и съвременните защити. Обикновените стандартни пароли и базовите SMS верификации, те просто вече не са адекватни срещу тези нови, задвижвани от изкуствен интелект системи. Трябва ни сериозен скок към много по-напреднали решения. Нека минем бързо през тези критични стъпки. Първо, основата започва с използването на менеджер на пароли, за да имате уникални и сложни ключове навсякъде. Второ, добавете физическа бариера. Активирайте хардуерни ключове или приложения за автентикация. Те спират нападателите дори и ако паролата ви е разкрита. Трето, направете си услуга и прегледайте настройките за сигурност на всички платформи. И накрая, просто се информирайте за новите киберзаплахи. Предприемането на тези стъпки е най-добрият начин лицата и бизнесите да останат защитени. И за да завършим този анализ, нека се замислим върху едно доста провокативно положение относно тази непрекъсната ескалация на дигиталната сигурност. Тъй като изкуственият интелект еволюира толкова бързо и става все по-добър в разбиването на дигиталните ключалки, кой в крайна сметка ще спечели над преварата за изграждането на по-добри такива? Тази технологична война с изключително високи залози всъщност току-що започна.